Средно около 4% от цялата работна сила на Европейския съюз работи home office. Най-много са хората в Холандия, около 13,7% от работещите там работят вкъщи или ремоут, а най-малко са в България, само около 0,3%. Каква изненада? Вече сигурно има стотици примери за компании, които оперират fully remote и въобще нямат офис. Може би вече и вие практикувате home office, може би имате приятели, които работят така от години и все пак ще се намери някой да каже: абе, нали ба знам, бе, нали ба знам във вашата фирма нищо не върши ти, бе, какво ще ми обясняваш, бе? Home office билари, бе. Вече почти цяла година работя home office като фриленсър, при това съм работил ремоут с различни компании, бил съм извън България за няколко месеца и така нататък, и съм се изградил една система, някакви принципи, които ми помагат да съм по-продуктивен като се работя от вкъщи, и ми се иска да ги споделя с вас. Като цяло много обичам свободата и home office дава някаква свобода, но е важно да разберем, че свободата не значи безотговорност, свободата напротив значи отговорност и дисциплина. Така че, дайте да започваме. Истината е, че ако човек иска да свърши една работа, ще я свърши без значение откъде. Ще седне на земята дори и ще свърши това, което иска да направи. Но това дългосрочен план не работи, може би. За някои хора работи, повярвайте, не познавам такива. Но хубаво, като работим от вкъщи, въпреки че вкъщи, да си създадем една зона, която да е home office. И да е нашето пространство, от където ще работим. Така чисто психологически ще се настройваме, че като седнем там, ще сядаме и ще работим там. Хубаво е по възможност да е отделна стая, но не всеки има такава. Така че, кой където може. Аз съм се пособил тук един кът, който е всъщност един ъгъл в моята спалня. И е доста семпъл и доста бюджетен, всичко е от IKEA, между другото, така че оправдания не трябва да има. Когато бях извън България 6 месеца, работих ремоут за една компания, нямахме в апартамента, в който живеех, нямаше къде да се сложа бюро и работих от масата в кухнята предимно, когато не ходих на кафе или някъде. Имах възможност да ходя чат-пат в офис, но предимно работих вкъщи и ползвах масата в кухнята. И понеже на същата маса се храних, когато ядях, той имаше само два стола на тази маса, просто ставах от стола, от който работих, месих се от другата страна и обядвах от другата страна. Само за да чисто психологически да разделя зоните, от които ям и от които работя. Важно е да не умесваме двете неща. Окей? Най-големият ни враг, когато сме home office, е леглото. Честно за мен не е много голям, защото един път само да стана и после не искам да лягам. Но понякога то е много изкушаващо и понякога не се става от леглото, сутрин вземем лаптопа, отваряме слака, почваме да цъкаме там, да се правим, че сме на линия на колегите. Но това е вреден навик, защото не само, че няма свършен много работа от леглото, защото сме свикнали, че това е място, на което спим, но ще почнем да превръщаме място, на което спим, място, от което работим. И това ще ни навреди дори и на почивката. Повярвайте ми, сблъсквал съм с това и още се сблъсквам. Затова пък може да си изградим различни зони. След като си направим обособено място, което само работи, може да се разделим различни зони. Например, аз понякога си казвам, окей, ако ще правя някакъв ресърч, имам нещо да напиша, може да се позволя да го направя наистина от масата в кухнята, или от на дивана, или на земята, или на тераста. Няма значение където реша, но в никакъв случай не е в леглото. Не пишете имейли от леглото, особено докато жена ви спи в него. Дразнещо е, или мъжа ви, все тая. Другото нещо, което на мен супер много ми помага, освен зонирането, да вляза в филма, да съм продуктивен, да работя от вкъщи, е това да си имам някаква рутина сутрин преди да започна да работя. Не всеки ден също се работя от вкъщи, когато не съм под карантина, разбира се. Понякога трябва сутринта да стана, да изляза, да ходя, да снимам нещо, да се срещна с някой, да говоря, да измисля нещо, да пътувам, все това. Но тук ще говорим за случаите, в които съм вкъщи. Когато съм вкъщи, имам си рутина и това много ми помага. Аз съм много хаотичен човек по принцип. Отнеме доста време да вляза в този филм. Запалих се от Тим Ферис, сигурно съм казал хиляди пъти. Но си имам рутина и я променям и адаптирам. Сутрин ставам, първото нещо е да си оправя леглото. Има цяла така книга написана, сигурно сте гледали TED Talk, ще може да говорим за това някой друг път. Пишете ми отдолу в коментар дали сте огледали. Оправям си леглото,
Защото после не искам то да ме привлича отново да се връщам в него. Да, цвет, станал съм, действам. Следва кафе, защото нямам нужда, спирал съм го, но в момента кафе. Обикновено гледам нещо, което е интересно, образователно, или правя някаква кратка разходка, или правя някакво повторение на биране лице поред, защото се събудя, това по-рядко напоследък, но нещо, което да ме вкара в филма и да почна да върша работа. Особено ако имам да върша някаква креативна работа, което обикновено да правя първо през деня, е много важно да се сетна в правилния мулт и добрата рутина ми върши работа за това. Вие имате ли си рутина, между другото? Искате ли да говорим за сутрешна рутина повече? Рутината си е рутина, всеки се има, но трябва да се свърши някаква работа. Това, което на мен много ми помогна, може да ви звучи банално, сигурно е, обаче ми е много важно да си имам to-do list, който най-обикновено съм сетнал още от предния ден. Приоритизирал съм си нещата и обикновено гледам да имам около 3 неща, които да свърша. Имам 1-2 по-важни големи и няколко по-малки неща и общо взето си имам опашка с таскове. To-do листа много помага. Другото, което помага, е да опитаме да ограничим всякакви видове разсейване. За мен това са социалните мрежи. Обичам ги, какво да правя в тях живея, както виждате. Много ми пречат да съм продуктивен доста често и да, част от страшната ми рутина е да разцикам на бързо Инстаграма. Фейсбука доста съм го ограничил, особено с наличието само на един и същи тип новини напоследък. Аз вярвам в самоконтрола и това, че трябва съзнателно да се случват нещата и всеки момент, който тръгна да рове нещо, да се разсеявам, не да си върша работата, се опитвам да се огранича, понякога си мятам телефона в друга стая или го заключвам на сигурно място. Ако работата, която ще върша, не включва това да монтирам видео на музика, например да напиша нещо, задължително си пускам някакъв чил-хоп микс или някаква монотонна музика, която се повтаря, научно е доказано, че мозъка работи по-добре, когато чува монотонни звуци, не слуша вокали и му помага да се концентрира над един таск, когато се върти едно и също нещо. Имам приятели, с които съм говорил, които казват, че ползват noise cancelling слушалки, дори от тях, защото може да седите ви да ремонтират. За работата е важна почивката и работата на интервали. Няма как да работим full non-stop 8 часа без да прегреем и да преработваме. На някои хора им е трудно вкъщи, защото няма peer pressure от това, че има колеги. Може да се пуснете някой да огледате онлайн по Zoom, примерно. Между другото има хора, които не са го правят виртуално пространство. Работно, просто спускаш някой на мил от 100 човека и там си работите, просто имаш peer pressure малко. Другото на home office е, че обедната почивка може да си оползотвориш по супер различни готини начини. Може пък и да си приготвим нещо здравословно в обедната почивка, една салата, например, или нещо друго. Това, че сте вкъщи, не значи, че не трябва да си правите малки почивки. Всеки обичай работи различно, но аз си накъсвам на интервали от по няколко часа. Обикновено след като съм направил по-големия сутрешно обеден интервал, на обяд за малко на разходка или пък хоря в някое кафе след обяд да доработя, но сега напоследък няма много отворени кафета, като отворят пак ще се ходи. Нещо интересно, което разбрах за home office е, че въпреки че сте си вкъщи и не си тръгвате от работа за да се приберете, всъщност работният ден приключва. На някой ни е трудно, особено ако творим нещо, мозъка ни понякога се вдъхновява късно вечер да работи, когато няма нищо да ни разсеева. Но, ако системно стоим до 3-4 часа да работим, да вършим работа, дългосрочно това е ужасно и човек не след дълго почва да се чувства като парцал и въобще да не е продуктивен. Здравата работа си е здрава работа, но за да я вършим ни трябва почивка, трябва ни храна, движение и любов по-малко също помага. И тези другари, туи бяха те моите съвети за хоум офис. Надявам се да са ви били полезни. Знам, че не са някакви ненормално инсейни, сте ги чували може би вече. Надявам се нещо да сте си взели от тях. Напишете ми отдолу в коментар дали е така. Какво мислите вие? Какви са вашите без практики? Аз не съм някакъв супер герой на хоум офиса. Въобще не съм за такъв. Просто съм тук за да споделям разни работи с вас, защото сте пичове. Indeed. Благодаря много, че гледахте, отделете по един лайк, ако ви кефи, по едно сабскрайбче, едно сърчице, пратете това видео на някой приятел, който работи с
home office. Нека да видим и той какво ще каже. И най-важното, приятели, ще се видим отново съвсем скоро. Сигурно няма да е в home office, обаче някъде си тук. Чакам ви. Чао!